Напрежение в беженският лагер в Елхово. Настанените там украинци, повечето майки с деца, се оплакаха, че няма вода и храна, както и че се спали на студено. Каква е ситуацията към момента? Ще ни кажа сега кметът на Елхово, Петър Киров, който включваме на живо. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Да ни разкажете малко повече какво се случва при вас. И в момента ситуацията е спокойна. Вчера бяха изведени повече от половината пристигнали бежанци от Украина. В момента има 250 човека в центъра. Наистина условията не са много добри, защото този център е предвиден като цяло за разпределителен център и за хора, преминавали нелегално границата, т.е. имигранти от Близкия изток. И наистина, когато се настанят майки с деца в такива условия, нормално е да има някакви неудобства за тях. Това изказване и това изявление на майки с деца, че се спали на студено, е вярно, така ли да разбираме? Може ли да се коригира? Вижте, за мен дори в тези контейнери беше прекалено топло през деня, тъй като те нямат нито климатизация, нищо. И нормално е да има някакви неудобства, но самата база не е пригодена за такъв тип настаняване. Колко в момента са настанените там в лагера? По моя информация 250. 250 са тези, които са настанени. До кога ще останат? Ами, прави се всичко възможно днес да бъдат изведени по държавни бази на определени институции във вътрешността на страната. Знае ли се точно на къде? Ами, към този момент аз поне нямам такава информация. Добре. Благодарим много за това включване. Петко Киров, кмет на община Елхово.